Така, задача 2. Да свържем локалния компютър с топологията. За целта трябва да сложим един облак. Този облак трябва да му конфигурираме един от интерфейсите на компютъра. Аз имам два лупбека и ще използвам единия, лупбек 1. Okay. След това трябва да го свържем, да кажем, към този маршрутизатор. И естествено трябва да конфигурираме IP адресация. За целта няма да е лошо да си рънна топологията, затова ще сложа видеото на пауза. Така, маршрутизатор 1, интерфейс FA01, IP адрес 182.16.110, да кажем 1. Кажем със същата маска, която използвахме преди. No shutdown, естествено. Сега на компютъра този loopback адрес може би съм го конфигурирал вече. 16, да, чудесно. Тоест аз в момента би трябвало да мога да пингна точка 2. 110.2. Чудесно. Т.е. би трябвало и от компютъра да мога да пингна точка 1. cd ping 182.16 110.1. Да. Така, естествено, ако се опитам да пингна нещо друго от тая топология, тук не ми трябва повече. Ако пуснах тук нещо, пуснах, добре. Примерно да пингна 182, 16, 134, 3. Естествено това няма как да стане, защото локалният ми компютър не знае как да ротира трафика за тези мрежи. По-скоро той в момента го ротира към дефолтния root, който сочи към интернет провайдера. Така че тук първо на Windows-ката си машина трябва да добавя root за мрежите, които са в локална в топологията GNS. Route print. Тук имам много рутове. Route. Така, ето с тази команда мога да добавя root, като аз няма да го добавям да е перманентен, защото понякога така като забавиш някой root, после може и by troubleshooting да има, докато се сетиш, че си сложил някакъв root на Windows-ката си машина и си чудиш, що не работи. Route add 182 16.00, цялата /16 мрежа ще пусна. Mask, тук трябва да има и next hop ще е 182.16.110.1, който е маршрутизатора. Така, сега ако пробваме пак да пингнем 16.134.3, естествено пак няма да стане, защото този път пък устройствата, които са в GNS топологията, не знаят как да достигнат мрежата, от която идва този ICMP пакет. Така че сега трябва в GNS да конфигурираме някакъв route redistribution или да
в OSPF да адвертайзнеме тая мрежа 110. В смисъл да го направя по възможно най-лесния начин и да кажа тук в OSPF процеса, но че искам да адвертайзвам default route, т.е. всички устройства да получат default route към рутер 1. Always. Всъщност преди това, може би, нека отидем на последния. Това е Juniper 2, т.е. това е последния маршрутизатор най-отдясно в топологията. И show route. Нещо сутринта не ми е ден. Може да видим тук, че в момента той няма дефолтен раут. Тоест, ако аз редистрибутирам през OSPF дефолтен root, ето в момента се вижда, че той получи, че дефолтният му root е към на Xhop, който е маршрутизатор 2 и така нататък до маршрутизатор 1. Тоест, аз в момента би трябвало от компютъра да мога да пингна дори чак Juniper 2, което е 182 124.2. Да, супер. Тоест аз в момента мога да пингна и то е Juniper тук, което ще рече, че всеки един друг би трябвало да мога да пингна, да кажем предния опит. Да, чудесно. Да кажем маршрутизатор 2 също може да пробваме. 24 4. Добре, чудесно. Това е по този лап.